Здравейте, аз съм Радослав от Free Traders и днес 5 ноември ще ви представя анализът и на валутната двойка евро-долар. Ще започна отново от седмичната графика. На седмичната графика имаме два работни сценария към момента и двата са мечи. Според единия след историческия връх се развива сложна корекция, флат за дъното в 1.1875 за W, междинна хикс вълна с върха в 1.4939 и двоен зигзаг по този сценарий за вълна Y, като в момента сме във вълна Y от Y, което означава, че по този сценарий в дългосрочен период ще имаме пробиви на 1.1875. Другия сценарий, който виждате с сиво, е за развитие на триъгълни, което означава, че цената ще остане доста време в текущи нива с леки корекции нагоре и пропадане надолу, ще има така някаква по-сложна корективна структура, но съответно плитка и няма да има пробиви на 1.2042. На дневна графика, след завършването на двойния зигзаг, съответно имаме първа, втора и трета вълна. Най-вероятно вече завършена вълна 4 и сме в ход на развитие на вълна 5. Към момента по-малко вероятен сценарий е да се развива двоен зигзаг, т.е. да има ABC и междинна хикс вълна. Корекцията, която се развие по-скоро за вълна 4, отколкото за хикс, виждате, тя е така доста кратка и плитка. Все пак хикс вълната трябваше да е една и да е вълна от малко по-голям порядък, съответно да коригираме поне във времето цялото подпадане. На по-малката времева рамка, тук съм обозначил вече евентуално, че вълна 4 е приключила като двоен зигзаг. Структурата на вълна 5 за момента е доста компромисна и не може точно да се определи. Възможно и с едно последно дъно тя просто да завърши. Допуска се обаче и развитие на един крайен диагонал, което означава, че към момента ще се развива четвърта вълната първа, след това ще се развива пета вълна и ще падаме с тройки надолу. На този етап вълна 5 не изглежда все още завършена и ние от Free Traders съответно чакаме нейното приключване тук. За сега още сме с негативни очаквания, докато вълна 5 не е приключила, но на този етап сме въздържали се от пазара, така да се каже, тъй като този тренд тук е на път да се изчерпва и съответно ще има корекция на цялото пропадане от върха, т.е. доста време след като завърши вълна 5 ще има корективни движения в входяща посока. Най-напред ще изчакаме завършването на пета вълна, да видим по-нататък нейната структура, тъй като пак повтарям, не е ясно, има компромисни варианти. Тук при четвъртата вълна и съответно може да се развива крайен диагонал, което означава, че той при всички положения още не е приключил и дори и да не е крайен диагонал, вълна 5 също не е завършила, липсва и поне развитието на 5 от 5, ще се изчака това, да го видим да бъде в ход и евентуално след това ще гледаме вече за движение в обратната посока. Благодаря ви за отделеното време.